Твой ден се завръща след рекламите. Време е отново за политика. Преди това обаче нека чуем Бойко Борисов, който преди малко говори в кулоарите на парламента. Това, което се случва днес в тези разнобои, препоръка от почетния лидер Доган да не подкрепят. Делян Беевски като председател казва, че ще подкрепят. Какво става? Аз винаги съм отговарял за ГЕРБ. ГЕРБ категорично победи и ГЕРБ е длъжен да предложи свое правителство. Времето е за държавници. Листопадите в другите партии не ни касаят и се надявам в един час да има държавници, а не лидери, които спасяват партиите на гърба на държавата. Поехме целия риск, цялата отговорност. Всичко най-добро, което можеше да предложи, сме го предложили. И то сме го предложили на базата на резултатите на изборите. Много ясно сме заявили, а ние си държиме винаги на думата, че ние няма да подкрепиме втори мандат. Така че решение на всички парламентарни групи какво да направят от тук нататък. Третия е нещо имагинерно, защото това е отговорност на президента. На кой ще го даде, никой не знае. Освен това, ще имаме възможност в един час да слушаме внимателно изказванията на парламентарните групи и мотивите, с които не искат да подкрепят правителството. И може би със същите мотиви ще откажем след това подкрепа и за тях. Затова в един час е важно. Има време да го обмислят колегите от всички партии да направят своите заключения и да натласнем страната към нови избори. Защото торачени в краката си, образно казано, като държава, взимам пример от вчера едно изказване на президента Раде от Гърция, че последните години всички инфраструктурни проекти са загубени. В същото време това, с което най-много се гордеехме, се оказва диверсификацията, че не е вярно. Оказва се, че не е само петрола, но и руската газ изцяло, с изключение на този 1 милиард от Азербайджан, си е тече и вече към днешна дата по 12 милиона кубика на ден през кулата минава. Сиреч дори и тази лъжа, мога да ви видя къде са техните медии, тази лъжа, че сме диверсифицирали, е пълна лъжа. Бойко Борисов от кулоарите на парламента, буквално 2 часа и половина преди гласуването на предложения от него проект кабинет с премиер Росен Желязков. Темата коментираме в студиото с Слави Василев, политолог и професор Михаил Константинов, бивши директор на информационно обслужване. Здравейте, господин, благодаря, че приехте поканата. Здравейте. Надявам се да има държавници, а не лидери, които си спасяват партиите на гърба на държавата, обяви Борисов. Господин Василев, към кой е насочен това изказване? А случая беше очевидно към Ахмед Доган. Той е държавник, партийният лидер, който се опитва да спаси партията си на гърба на държавата, защото ако логиката на господин Борисов трябва да се доведе до край, за да се спаси държавата, трябва да има правителство. Съответно, кой заставя по пътя на правителството? Очевидно от тази сутрин, откакто господин Аталай каза в BTV, и гръмна новината, то това всъщност е реалното събитие в държавата, че има конфликт между Доган и между Пеевски. Това поставя първия мандат като абсолютно почти 100% сигурно обстоятелство, че той няма да бъде гласуван, защото дори предположенията на част от колегията, анализатори, които казаха, че величия могат да се разцепат и те да подкрепят, да дойдат от там тези 5-6 липсващи гласа, то вече виждаме, че ДПС не е ясно как ще гласува, след като почния председател, който винаги е имал авторитета да обърне... Това сутринта монолитно изключиха Рамадан Аталай. Разбирам. Затова казвам, че нали, те изключиха Рамадан Аталай. Има независими депутати, други от групата на ДПС, които се отблюспиха. Тоест, вече много е несигурно положението. И съвсем нормално е Борисов да каже, и с това ще довърша, че той е поел цялата отговорност, че той, нали, от гледна точка на интересите на ГЕРБ и на неговите избиратели, той е направил това, което трябва. Професор Константинов, избрали си Борисов лагера на Пеевски в битката между Пеевски и Доган? Ние също не знаем какво става с тази последната битка, тъй като събитията са буквално от 5-6 часа
И все още не сме чули самия Доган какво казва по въпроса. Аз все пак ще изработя мнение по този въпрос, когато чуя какво казва той. И имахме от сутринта едно, Рамадан Аталай прочете писмо, предполагам писмо на Ахмед Доган до Делян Певски, в което му напомня, че той не е председател, а съпредседател. По-рано чухме синхрони и от господин Певски, който нарича себе си председател. Преврат ли е това, което се случва в ДП? Все още не мога да го нарека преврат, но очевидно има един тежък конфликт, който допълнително се наслагва към всичко това, което се случва. България не прави изключение. Целият свят е в страхотно объркано състояние. Не, че не е бил и друг път, но като че ли всичко рухва изведнъж. Виждате какво става в Съединените щати, няма ръководство. Виждате какво става в големи европейски държави. Ръководството е слабо или предстои да бъде сменено. Ние сме някакво бегло или бледо отражение на световни процеси. За голямо съжаление. Тук много ми се иска, дълбоко уважавам професор Константинов, той има много повече опит от мене, но това, което той казва като разпад, аз бих могъл да квалифицирам като нов хоризонт, нова надежда, защото и това, което случва в Съединените щати по отношение на демократите и несигурността, дали Байден ще бъде техния кандидат за президент толкова близко до изборите, това, което случва в Франция с Лепен и Бардера, които са вече на прага да вземат мнозинство в Народното събрание, техното Народно събрание, дали ще се случи, предстои да видим. Това, което случва в България, всъщност е, може би, така вятъра на положителната промяна духа в западния свят, и това, което случва в ДПС, е, може би, част от тези процеси, които е необходимо да се случат, за да се промени в крайна сметка българския политически живот, защото очевидно не може да продължаваме. Простете, двамата протеста ми се струва, че ситуацията в ДПС няма нищо общо с международната обстановка. По-скоро говорим за преразпределение на властови центрове, които са си важни само тук в България. Може би има външна намеса, която да влияе директно върху процесите в ДПС? Може би не съм се изразил правилно. Казвам, че вятъра на промяната, който духа в западния свят, духа и в България. Процесите, които се случват в България вътрешно политически в ДПС, както вие казвате, сте абсолютно прав, но това е промяна към, надявам се, към едно по-светло бъдеще, в което няма да ни управляват Борисов и Пеевски, след като вече Доган излиза и казва, че има разкол между него и феномена и Пеевски. Значи нещата в България също се променят. Пясъците се движат под краката на Борисов. Слушахме го преди малко. Той самия очевидно не знае как ще се случат нещата в Народното събрание, което... Господин Константинов, тъй като вие сте човека с най-много опит тук от тримата на масата, помните ли такъв разкол в ДПС някога да се случва въобще? Малко преди това си говорихме с господин Василев по този въпрос. Точно такъв разкол не помня. Тоест, не е имало такъв разкол през последните 33 и даже 34 години, откакто съществува ДПС. Разколът наистина е тежък. Не знам до какво ще доведе това като ефект върху цялата политическа система в България. Значението на ДПС е по-силно в момента, отколкото преди няколко години, именно поради това състояние, в което се намира света. А света наистина е пак безпрецедентно объркан. Причините за това не ги знам. Личното ми впечатление е, че се изчерпват ресурсите и е много тежко положението с климата, с замърсяването на околната среда, с храната. Това са неща, които инстинктивно хората ги чувстват. 8 милиарда души населяват тази земя и чувстват, че става нещо лошо. Няма да има място, къде да живеят и няма да има какво да ядат. Става страшно. И това са процесите, които ние вече малко трудно може да повлияем, защото все пак да се опитаме нещо разумно да се направи. Има пълна аналогия, политическа специално, с ситуацията преди 15 години, 2009 година. Тогава ГЕРБ имаха първоначално 116 депутати и им трябваха 5. Точно ситуацията преди гласуването беше като сега. Тия 5 бяха много бързо намерени от една малка партия с 11 души, която много бързо се разпадна. Тя се наричаше Ред, закон и справедливост. Да, и последва управление почти 4 годишно, което падна поради една много глупава причина, поради уния запалвания там, които бяха Вертеров синдром в нашата политика. Уния запалвания бяха заради цените на тока. Значи, всичките, които се запалиха, бяха богати хора. Самия, с който започна Пламен,
Рече му пръст на момчето. Това доказва, че е било идеологически. Значи той е обиколил целия свят. Вертеров е синдром психологически. Първият запалил се, който беше според мен неуродно съвсем психически, и може би се запали случайно. Никъде не квалифицираме жертви, моля. Не ги коментирам. Това е, за съжаление, има начин за справяне с това нещо. Като не се говори за него, защото това е модел за подражание. И затова се получиха тези хора, които загинаха, за съжаление. Защото решиха, че за тях се говори и трябва да се направи. Нарича психологията Вертеров синдром. Дори да приемем, че вятър на промяната, както духа в цяла Западна Европа, така духа и в България, обаче винаги този вятър изначално и мотора му идва от една личност или от две. Става въпрос за индивидуални решения. В този смисъл Делян Певски не надценили себе си да влезе в директен пряк с Ахмед Доган. Виждаме колко силово влиза в прави промените в ДПС. Отстранява доайени като Рамадан Аталай. Рамадан Аталай не е случайен човек в структурите на ДПС. Ами очевидно господин Певски има навика да се разпорежда в структурите, в които той влиза, като собственик на тази структура, като частна фирма или като организация, на която той е върхът. И в този ред на мисли, отговорът на вашия въпрос е по-скоро да. Аз не смятам, че той е очаквал конфликт с Ахмед Доган до такава степен. Какви са реалните причини? Какви са взаимовръзките между Певски и Доган? Защо изведнъж Певски успя да седне отгоре почти на върха на ДПС? Е нещо, което няма да узнаем. Можем само да спекулираме. Дали са финансови обвързаности, дали са обстоятелства, че господин Певски се твърди, че има завишен контрол над прокуратурата, оттам и има много информация. Нали, но това са спекулации, които няма как да бъдат доказани. Факт е обаче, не че... не от нас, може би от прокуратура могат и да бъдат. Така е, аз коментирам тук в студиото. Но факт е, че господин Певски има така много сериозна тежест. И щом той има самочувствието, че може да в рамките на ДПС да предизвика конфликт с господин Доган, който винаги до този момент е в ключови моменти. Аз ще напомня какво стана с Лютви Местан, когато беше председател. Как с една декларация Ахмед Доган го помете. Така че очевидно господин Певски знае... Просто създаде толкова искрен страх в Лютви Местан, че той е си скрил. Точно така. Да, той направо изчезна от небосклона. Сега господин Певски очевидно се чувства много силен и предстои да се провери дали тая сила е такава или не. Господин Константинов, ако приемем, че господин Певски се чувства изключително силен, изключително слаб ли изглежда в момента в очите на редовите членове на ДПС и въобще на страната, Ахмед Доган? Няма го никъде. Сега, тази изолация, която настъпи след опита за покушение, също тогава помним го този опит, това е между другото много тежък психологически удар. И това накара Доган да се изтегли от активния политически живот. Поне от видимия политически живот. Когато си извън сцената толкова дълго време, ти неминуемо губиш влияние. Въпреки другите там, извън наречени зад кулисти, средства за въздействие. А очевидно влиянието на господин Доган върху ДПС в момента е много по-слабо, отколкото по времето, когато беше конфликта с Лютви Местан. И който категорично беше решен, да той бягаше по разни посолства да се крие. Говорим за Местан. А сега е друго. И вижте, неспасяемо това, което се случва около нас, се отразява и тук. Първо това, дали ще има или няма правителство в момента, има очевидно геополитическо и геодаже стратегическо измерение. Все по-напрегнато става положението наоколо и само ние липсваме на този фланг на НАТО. Да го нарека там, източния или южния, да правим разни свободни движения. Значи ние просто трябва да се стегнем и да се държим адекватно. Между прочим, влиянието в момента на така наречените посолства е намалено поради кризите, които протичат в самия хегемон. Значи това, което се случи на дебата, идеята да се сменя Байдън, а той вероятно ще го сменя, защото той няма да изкара до изборите, това нещо силно нарушава така равновесието в хегемона. И той вече не се грижи за периферията. В този смисъл тая периферия се чувства свободна да прави каквото иска. Ние също сме периферия, която не е под нас. Възможно ли е, как да кажем, поне външно изглеждащата слабост на Съединените щати да дава сила на Делян Пейски в момента, защото напомням и на вас и на нашите зрители, че той е санкциониран за тежка корупция по закона Магнитски именно от правителството на САЩ. Не, Певски въобще не се влияе. Какво се случва? Певски е силен в България, защото той държи или има връзки и влияния в
правораздавателните органи, в прокуратурата, в, може би в МВР. Въобще това неговата значка евроатлантик номер едно. Тя е толкова несъстоятелна, колкото неадекватна. Това ли има човек, който толкова и не повярва в тия приказки? Добре, ето пак сутринта господин Пеевски пак каза, ако не се формира правителство, ще оставим България на господин Путин. Това е дълбоко невярно, дълбоко неадекватно. И тук, ако мога да продължа или една известна нотка различия да вкарам, че няма абсолютно никаква опасност източно или южния фланг на НАТО да се направи някакво движение, което да е в разрез или в противоречие с стратегическите интереси на България като член на НАТО, който и да дойде на власт. Няма такова нещо. Нали? Сега. И е хубаво да го кажем на зрителите или поне тази гледна точка да присъства, защото автоматично аргумента, че ако не се състави правителство, в което Борисов и Пеевски участват, то едва ли не Путин ще дойде. Това е несъстоятелен аргумент, фалшив, който се ползва, за да се плашат хората, които не са в играта. Вижте сега какво се получава в последните дни. Продължаваме промената демократична България са на практика в електорален ступор. Те се върнаха да ближат рани и да преразглеждат собствената си политика. Има такъв народ, остава малка партия, която се изгуби, особено последната седмица. Очевидно е, че третия мандат по-скоро вече не значи нищо. Величие, новата партия в парламента и тя се разцепи на практика. Има там върват някакви центробежни сили, които не са ясни за никого. БСП, няма ли дори да? Не знам как точно трябва да я изкоментираме. ДПС е в състоянието, което коментирах до момента. Борисов ли остана единственият силен човек в българската политика? О, не, има един втори много голям, който пропускате и това е президент. Говорим за парламентарно представените партии. Добре, да питат. Така е, да, право сте. Със сигурност Борисов изглежда така последния, който държи здраво и партията си, и посланията си, и посоката си. Но това няма да му позволи той да осъществи желанието му да управлява. Господин Константинов. Ако продължиме с аналогиите, те са интересни най-малкото, е добре да се каже какво се случи, когато дойде правителството на тройната коалиция, начало с Сергей Станишев, и започна да управлява по схемата 8-5-3. На първото, тогава гласуването беше тайно, между другото, защото напрежението беше стигнало до там, че щяха да се избият. Се виждаха кой как гласува и единодушно почти решиха, че гласува тайно. Та щава да бъде волята на народа. И тогава стана така. На първото гласуване господин Станишев беше избран за премиер. Но трябваше още да бъде избрана структура на Министерски съвет. Както и днес, да. Както и днес. Това е по конституция и персонален състав. И точно там стана издънка. Той мина като премиер, но не беше избрана структура и персонален състав. Тоест мандата се оказа неуспешен. Това може да се случи и днес. Дори при явно гласуване. Значи може да мине. Само това ни липсва в момента. Значи може да мине. Значи, когато страните не се доразбрали кой какво ще взима и какво няма да взима, и пазарлъка продължава до последния момент, може да се случи. Така че докато трите неща не минат, нищо не е минало. Сега... И тогава нещата ще отидат в третия мандат, който зависи изцяло от президента. Ако да предположим, че правителството мине, очевидно ще мине с гласовете на ДПС и с някой от подкрепящите, или пък някой ще излезе от залата. Колко зависим ще бъде обаче Борисов в този случай от Делян Пеевски? Именно тази предполагаема зависимост ли е причината да виждаме не особен ентусиазъм Борисов да мине неговия кабинет? Много ви е прав въпрос и е политически адекватен да задавим на този въпрос, защото ако мине правителство, нещо, което ме съмнява да се случи, но дори да се случи, напълно е възможна тази хипотеза, то тогава Борисов ще го държат за едно не особено приятно място, когато си мъж да те държат. Прощавайте, че така го казвам, защото автоматично Делян Пеевски има възможност да дръпне шалтера и да му спре политическото захранване в Народното събрание, правителството да падне. Същото ще имат, впрочем, и онези 5 или 6 депутати, откъдето и да дойдат, дори цялата парламентарна група на величие да се обърне и да гласува. Това означава, че те пак ще го държат за същото място. И това означава, особено ако господин Пеевски е част от тази калкулация, това означава, че неговото влияние ще расте, ще продължи да расте. И в един момент, аз ако бях на господин Борисов, щях да започна да се усъмня или поне да радарите ми да са настроени в посока господин Пеевски, защото неговите апетити очевидно край нямат. Той след като може да се противопостави на Ахмед Доган в ДПС, представете си какво ще направи Борисов с държавата. Господин Константинов. Ако има нещо сигурно, че
момента никой в държавата не знае какво точно предстои като непосредствени действия и като непосредствен ефект от тях. Не сме само ние тримата, а това студио и тези хора, които ни гледат. Никой не знае какво точно ще стане. Има много верни неща, лично според мен, от нещата, които чух до момента и аз, които се опитам да кажа. Време е наистина, то звучи шаблонно, но няма как другояче да бъде, време е наистина да се помисли за тая държава и за този народ и за перспективата на България. Прекалено ще бъде, ако и този път не направим правителство или пък то вземе, че падне до месец, два, три, действително това вече е едно безобразие. И, двамата... естествено, това означава вече друг модел, отиване към друг модел на управление. И от двамата с пълно изречение прогноза за след час и 20 минути. Какво очаквате да се случи? Не съжалявам, няма да направя прогноза. Каквото и да направим, ще е за добре. Ето е моята прогноза, защото ако... това е хубав финал. И особено ако не се направи правителство, това не е толкова страшно, защото конституцията си работи, им във властта, няма вакуум във властта и в крайна сметка винаги и надеждата остава, че нещата ще отидат по-добре. За миналото правителство аз направих прогноза, че ще стане, то не стана. Значи интуицията ми говори, че трябва да продължа да твърда, че ще има правителство, пък бъдах и познаден на втория път. Мисля, че е малко по-вероятно все пак да има правителство, но съдбата му напред съвсем не е ясна. Добре, много ви благодаря. На гости ми бяха Слави Василев, политолог, и професор Михаил Константинов, бившият директор на информационно обслужване. Говорихме си за политическата криза и за предстоящото след малко повече от час гласуване на кабинета Росен Желязков, предложен от ГЕРБ СДС. За финал, за обобщение, може би най-добре да използвам думите на професор Константинов. Време е да спрем с глупостите в парламента, време е да спрем с партийните дразги. България има проблеми, които трябва да се решават. Хората очакват това от народните си избраници. Реклама.